Време е за хранителна революция. Зареди организма си с вкусна, витаминозна, разнообразна и здравословна храна. Избери NutriBullet. NutriBullet е мощен хранителен екстрактор, който пулверизира храната и я превръща в полезна и питателна нутрибомба. Преди изобщо не пипах плодове и зеленчуци, сега правя си мандарини, киви. Вкусно е, да. Гръбни и ти NutriBullet още сега! Уникална XXL оферта! Получаваш комплект от 12 части. Но почакай, това не е всичко. Само сега ти подаряваме не една, а 2 практични кутии за съхранение. Пробвах авокадо, спанак. Преди това не бях ял спанак и си мислих, че е гадно, но то всъщност се оказа доста хубаво. NutriBullet е уникален хранителен екстрактор. Патентованото екстрактор острие на NutriBullet завихря храната като циклон и я разгражда максимално. Уникалният ефект на острието се допълва от специалната форма на чашата и от мощния 600 ватов мотор. Вземи NutriBullet още сега! Страхотна XXL оферта! Уникалният хранителен екстрактор идва при теб в комплект от 12 части. Мощен мотор от 600 вата, екстрактор острие и голяма чаша от 700 мл. Към тях добавихме острие за сухо смилане, 2 чаши от 500 мл, 2 капака и подвижна дръжка. Има и още книжка с рецепти за здравословни нутрибомби и NutriGit диетолог. И това не е всичко. Само сега ти подаряваме не една, а 2 практични кутии за съхранение. Даваме ти 30 дни тест период и 2 години гаранция. Вземи NutriBullet сега! Уникален XXL комплект от 12 части, плюс не един, а 2 подаръка – кутии за съхранение. Само сега поръчай NutriBullet на изплащане с 0% лихва. Само за 25 лева на месец. Открий го на Delimano.bg, в магазини Topshop и Фантастико. Поръчай още сега на 02 80 843 83.